Бати, все едно има тухли в ръцете, бе, батко. С някакви джипове с едни автомати, Косово при албанците. Защо излезе според мен с усмивка? Случая с гащите, искам да разкажа, да се посмееме, моля те. Вярвам си много, наистина спокоен съм на мачове и така нататък. И Антон, Кристиян, който и да е, ще ти кажа само, че аз ти гледам подкастите и нямах търпение да ме поканиш, за да ми го подариш. Нокаут Каст се излъчва със съдействието на Алфа Екстракт, боров прашец тинктура, на фирма Стефи Диневи, всичко за строителството, дома и градината, на Сандекс Спорт, разпространител на Патриот, само за достойни, на Академико, на Балистик Сел и на Лонгсдейл Боксинг клуб София. Здравейте, приятели на бокса и бойните спортове, вие гледате Нокаут Каст, аз съм Андриан Влахов. Днес имам честта да посрещна в студиото на Нокаут Каст един дебютант, който взриви цяла България с нокаута си на Max Fight 61, Станислав Кунов. Станка, здрасти! Здрасти, брат, ще Благодаря, ви. че си ми на гости. Благодаря за че поканата. по-бързо. Няма как, брат. Знаеш, не Много подкрепяме ти се. благодаря. Искам само да допълня още нещо. Не пропускайте нашия специален giveaway, който ще бъде на 500 сабскрайбъра в YouTube. Остава още много малко. Ще подарим 3-месечен цикъл боров прашец, чифт ръкавици от Патриот и специален подарък от Стефи Център за дома. Така че напишете и под този клип giveaway, след това ще направим томбола. Не пропускайте. Станка, как си, приятелю? Бях добре, сега съм притеснен. Няма такива неща. Тук нарежеме, така че Добре, само задаваме въпроси. Така, искам да запознаем аудиторията с теб, защото ти си ново име в българския професионален бокс и искам към публиката запомнете това име и следете неговата кариера, защото това момче ще жене страшни успехи и аз мога да си сложа името за това нещо. Така че искам да започнем оттам. Кажи ми как започна любовта ти към бойните спортове, откъде тръгна, как започна, защото ти си млад момче на 23 години, така че искам да ни разкажеш. Още 2016 година, значи беше. Отидах така, просто да пробвам малко кикбокс, муай-тай при Бат Серго, Сергей Петров на Антон Петров, треньора, боен клуб Хана Спарух. Така? Това е първия ми клуб и доста време прекарах там. В началото тренирах естествено всеки ден, после малко се поотпуснах. Нормално. Да, по-малко. Да, след това карантината, вече килограмите изпуснах. 2 пъти удрям 120 кг лой. Не вярвам. Да, ще ти покажа снимки. Искам да видя снимките. 2 пъти удрям 120 кг лой, един път в карантината. И тогава вече фанах се сериозно да свалям, посвалих кила и ми звънна Теодор Гаврилов от клуба на Серго, който беше тогава с Тони, двамата им предложи, нали, за професионален матч в Гърция кикбокс, К1. Така? На 80 кг. На колко години си бил? Мина 2021 или 2 ли да е било, не знам. 18-19 годишен. Да. Но и преди това съм имал доста така състезания аматьорски, някакви съм се пускал, нали, чисто аматьорско естествено. Да. После, нали, това вече беше оферта, аз бех 90. 92-3 кг, може би вече бях свалил до там. И още 13 кг ми оставаха до категорията. Аз това съм много добър да свалям килограми поне. Защото си млад. Да, ясно е, няма как. Да, та ги свалих, 80 кг. Ходих в Гърция, тогава пак си много опитен, между другото, много. Така с момче с над 40 мача. Се биех професионален, там има някаква звезда гръцка, не знам. И спечелих. За колко време? Не, изиграх цял матч. 3 рунда по 3 минути. Цял матч беше много тежък матч. После бех като потрошен, за едно с бухалки сме били. Не мога да върва целия. Обаче си взех срещата, спечелих, много бех горд за себе си. Треньорите също, най-важното. И така вече подготовката тогава протече при Тонката в Академия Антон Петров. И вече така се приобщих повече към Академията при Тони. И вече с времето почнахме да състезаваме там повече състезания. По кикбокс и по муай-тай? Да, ходих Разкажи ни за Косово, моля те. В Косово... Защото ти мисля, че си балкански шампион. Да. Там отидех, видях, победих. Вени. Да, даже на финала с нокаут беше така. Ние отидахме така доста стабилна група. Марти, който ти беше на гости, също беше, нали така. И всички се завоювахме медали и беше много готино. Общо взето отидахме с Киро Синевирски тогава. Беше цялото преживяване много хубаво, защото даже се загубихме в Косово, объркахме на едно кръгово пътя и бяхме в циганската махала в Косово при албанците. Там, между другото, с някакви джипове, с едни автомати, някакви военни ли беха, какви беха, ама така малко ни се дръпнава едното, още на отиване. Ама си додрапахме до... Състезанието беше на границата с Албания. Да. Да, то балканско може би се води, само че нямаше, нали, сърбите, нали, са там проблеми имат.
политически. Така. Разбрахте, Да, и се върнахме вече шампиони, доволни. Малко след това, може би седмица-две, бяхме на Световна купа в Анталия. Супер. В Турция. Значи там ме набиха още първия матч. Загубих. И останах сам свалил пак нещо от сорта на 10 кг в 6-звезден хотел, Ultra All Inclusive. Та се върнах качил 15. за 6 дни 15 кила, кой както иска да го вижда. Нямах вече плочки, нямах вени, бяха така с един тумбак. и така, обаче нали, поне тренираме си, такова си поддържаме някаква форма, оптимална. И така си задържах се при тонката и от тогава сме си екип. Искам да те питам, защото аз знам, ние сме си говорили преди това, знам за една твоя тежка контузия и ти фактически така превключваш от кикбокса и муай-тая към бокса. Ако искаш да ни разкажеш, какво ти се случи, как го преживя това нещо? Така се случи, че известно време бях малко по-обездвижен, бях пак надебелял и така нататък. Да. И вече като се върнах в залата, много се натиснах. Трябваше нали, по-леко първо да отслабна малко, нали, лека по лека, нали, пък аз директно почнах дворазови тренировки, тежко. И скъсах връзки минискус на един спаринг. Това беше началото на декември месец, 23-та година. Да. И много така гадно. Много тежко, да. Но то е много гадна травма, защото нищо, аз съм дебел, нищо не мога да правя и почнах там тренирам нещо горна част, фитнеси, ербайк само с ръцете, нали, мъчих се много. После нали, февруари месец чак се оперирах, обаче така нямах много късмет с възстановяването. Има хора, дето се възстановяват много бързо. Примерно гледам го Живко Стоименов, между другото поздрави Живко. Той го гледам, че се възстанови, за да вече се бори, вече се бие, вече се матова. Организъм до организъм няма едно и също. Но аз искам сега нещо да ти кажа за възстановяване. Имам подарък за тебе, приятелю. Сега ще обясна. Това е боров прашец тинктура от нашите партньори от Alpha Extract. Сега аз ще ти разкажа за себе си. Аз знаеш, че скъсах влакна на прасеца тук преди 2 месеца. Не знам дали е от това, но аз ти казвам, че боровия прашец, който повишава естествените нива на тестостерона, при мен е повишил над 35% свободния тестостерон. Чувствам се прекрасно, имам мотивация. Наистина ти казвам, че има въздействие върху възстановяването високия тестостерон. Затова, Станка, подарявам ти го. Дигай либидото, да знаеш. Много дигай либидото. Така че със сигурност ще ти бъде от полза. Ще ти кажа само, че аз ти гледам подкастите и нямах търпение да ме поканиш, за да ми го подариш. Добре, имам следния въпрос към тебе, приятелю. Дебютира срещу Антон Димитров, утвърден шампион. Как прие предизвикателството и не беше ли рисковано? То не съм го приел, защото аз го исках. Добре. Общо взето, много ми се биеше, участваше ми се на Max Fight, даже в залата качваха сторита, готови сме за всеки на 8-5 и така нататък, нали, имаше. Така и просто гледах ги горе-долу, кои играха тук, даже го видях. Аз тук го знам, аз не следа много. Го знам от матча му с Емил Енчев. И викам някой от тия, няма значение кой, викам някой ми трябва, викам да се бия. Биеш, нали? Да, и тогава аз си говоря и си изреждам някакви имена. Говорих с тогава с Тони и с Дани Илиев. Да. И те Антон, като споменах, и те Антон. Добре, айде, дай с Антон. Ние си обичаме предизвикателства. Нашата зала, ти знаеш, тук обичаме сериозни мачове. Много сериозна зала. Поздрави на Академия Том Петров. Абсолютно. При нас няма такива уредени някакви. Всеки приема мач с всеки, който са му предложили, няма отказано. Така правят истинските бойци. Така е правил Тонката, така правим са и ние. Завета. Дава нататък. Той предава, да. Предава завета, да. И общо взето така, аз си държа да се бия. Аз имам доста самочувствие, по принцип. Това няма нищо лошо. Вярвам си. И го доказа все пак. Много. Да, вярвам си много. Наистина спокоен съм на мачове и така нататък. И Антон, Кристиян, който и да е, нали, общо взето. Няма значение. Да, въпросът е да има мачове. Не ме е страх да нямам нуличка отзад в резултата, нали? Не ме е страх от загуби и такива неща. Ето в този ринг свалих Антон Димитров с ляво круше. А точно ето тук се изхамалих и се завъртях на 360 градуса. Изгледайте видеото до края, за да разберете как. Прибери си лактите. Десния. Дай лев десен. Добре, спокойно. Добре, спокойно. Я левото круше да ви. Я с финта. Не го дърпи към тебе само. И десен прав там, С финта и десен прав, Добре, така, ай. Супер! Бавно порочваме. И го идва по-близко. Пускам те, не се притесняй. Добре, пак. Ай, сега отклон лево круше искам. Хубаво, дай. Добре, не го мачкай. Ай, това е. И оттам добавяш десен. Дай пак, ай. Добре. Айде пак.
Диши. Оп. Чупен, 2 отклона дай. Раз, 2. Айде пак. Раз, 2. И около левия крак 20 кг дай. Оп. Около това. Оп. И от тук вътре. Топ. Ай горе. Оп. Добре. Айде отдалече едно лево круше искам. Оп. Браво. И оттам десен прав. Айде. Оп. Дай пак изпуснал. Оп. Браво, стан. Айде лево круше, отклон лево круше. Оп. Ба си майката. Оп. Ба си майката, заболеме ръката. Да те прекарам през моят стил малко файтърския. Вътре, близко стоим. Айде вътре. Оп. Добре, дай тук. Оп. Дай тук. Оп. Айде ляв апъркът, ляво круше. Добре, айде пак. Добре, не бутай. Добре, и оттам десен. Добре, пак. Излез се скиваш от десния. Оп. С кръка задния излез направо. Дай пак, айде. Оу. Айде пак. Пак. Бати, все едно има тухли в ръцете, бе, батко. Оп. И почвам да бегам, бате. То като изключиш страха въобще в това нещо и то какво остава? Освен да дадеш всичко от себе си, нали? Абсолютно. Влизаш в ринга и аз мога да ти кажа, че аз като влезна и влизам в тунел. Абсолютно. Единственото, от което ме е страх, е като сляза треньорите ми да ми кажат, примерно, не сме доволни, не ни хареса и така нататък. Това е. Дори да загуба, ако съм се бил мъжки, сляза и ми кажат, браво, справи се много добре. За мен това е достатъчно. Това е още една победа. Да, имам доста критични треньори, така че си е похвала, нали? Така че, нали, те като ви казват, не ми харесва, значи не им харесва. Значи има нещо, което няма нещо да случи. Искам и още нещо друго да те попитам. Имаше ли момент на съмнение в съблекалнето преди да излезеш? Абсолютно не. Ти излезна с усмивка впрочем, не? Между другото, да. Нали, слагам без бандажи, работи. Аз си бях така спокоен. Извинявай, искам да те прекъсвам. Защо излезе според мен с усмивка? Заради случая с гащите. Искам да разкажеш, да се посмееме, моля те. Да, защото аз съм голем боксер и понеже съм голем боксер, имам само едни боксовки. И аз не знам, че трябват бандажи, че трябват гащи, че трябват такива неща. И много неподготвен. Димо Тониев от нашата зала ми даде един бандаж, ми изнамери от някъде. Той е един като памперс ми седи. Но викам, айде, това е, викам, каквото такова. Ходихме до бат Сашо до ЦСК-то. Да ми даде едни гащи, питаме кой ъгъл си там, сини или червени да ми даде. Даде ми едни сини гащи. Мера там, гледам, бандажа ще влезе всичко, тук няма ядове. Обаче никой не кой да ми каже на мене, че то трябва да се залепи с двойно залепващо нещо, да не мърдат, нали? Никой не ми го каза, или аз не съм чул, ако някой ми го е казал. И гащите така се нахлупиха над бандажа. Да, и така бе ги смукнал. Добре, имаме още нещо да те питам. Все пак ти имаш една заявка. Как знаеш с какво ще приключиш матча? Ти беше дал заявка втория, третия рунд, то пък се отказа първия. С това ляво курше. Да, общо взето, затова всичкото виновника е Кирил Синевирски, треньор от академията. Той човек сяда, гледа, 5 минути, 6 му трябва да види, да разгледа и вече всяка дупка е намерил, всичко. Вече въпрос е, нали, да ме настрои да целя дупките, така да го кажа. Точно така, пропуските. Точно и той го видя, тренирахме го на лапи, така нататък. По принцип си го тренираме, нали, това. Въпросът е, че видяхме какво трябва да правим, изясни ми се последната седмица точно какво да правя. И сега въпросът беше кога ще стане. Нали? Въпросът е кога ще стане. За 4 рунда. Да, по принцип си мислех, че, нали, понеже той така, Антон почва силно, после малко сваля темпото, си мислех, че стане по-нататъка. Ама пък то не пита. Когато стане. Бокса един удар решава всичко, особено в професионалния. Абсолютно. Така че... Става малка ръкавица, тя десетка или осмица. Като и бандажа от край. И в гардата беше. Все пак матчът ти протече точно 90 секунди, според мен. Минута и половина. Не съм го засичал. Аз го гледах, да. Минута и половина. Братко, искам нещо да те питам. Нещо интересно се случи след края на матча, но ще ми разкажеш след като направим, ние имаме тук в Нокауткаст една много хубава кауза и това е едно детенце краси да проходи. Подписваме се на тези ръкавици и ги продаваме на търг, за да мога да съберем една огромна сума пари за това дете да проходи отново. Така че Станислав Кунов се подписва на тези ръкавици. Да появи, брат. Разбира се, ръчите.
Ето тук централно. Централно се, точно те са ти централни ударите. Така че премиерски подпис. Премиерски подпис. Станислав Кунов се подписа на ръкавиците, за да може Краси да проходи отново. Така че благодариме. Искам сега да ми разкажеш какво стана след края на матча, моля те. След края на матча, като всеки брат, който види как набият брат му, нали, би реагирал, иска си отмъщението момчето и излезе естествено да ме предизвика. Кристиян Димитров, брата на Антон, да. Не знам по-голям ли е, по-малък ли е, не им знам там фамилията. Възрастовите граници. И това приехме матча. Разбрахте се даже за килограми? За килограми, то на момента, още еуфория. Да, на всичко казвам, сега да излезе и ми каже, се бием утре на 105 кила, аз пак ще му кажа да. Ти нямаш проблеми с тия неща. Да, по принцип нямам проблеми с тия неща. Да, ще е такъв матч, няма значение. Да. И въпросът е, че сега ще се доразбереме вече по-подробно как ще е, къде ще. И ще се осъществи този матч. Ще се осъществи, аз също много искам. Нали, естествено, ние също от Нокауткаст много искаме този матч да го видим. Искаме да градим, нали, въпросът е сега не да сваляме нивото, трябва вече да дигаме. Кристиян е малко по-добър от Антон, така че надграждаме се. И ти пожелавам някой ден за шампионския пояс на България, братко, защото пътя, по който ти си тръгнал, според мен, е точно този правилния. Да минеш през имена, които са в бокса и след това един добър завършък е една шампионска титла. И аз те пожелавам от сърце. Благодаря ти много, братко. Добре, я царно, извинявай, чухте нещо да кажа. Я преди малко повтори, ти имаш някакъв матч на 105 кила. Я кажи, че ни е интересно, моля те. Да, той даже ми е приятел момчето, с което се бихме и да тренираме заедно. Да. Кой, как се казва? Денис Гайнов. Денката. О, Дени, поздрави! Да. Това е на White Horse 4. Точно. Я разкажи, моля те, вие май тогава се убихте от бой. Да. Ами дойдох да питам Наско, играеше ми се, нали, аз преди това бокс имам един аматьорски пак на White Collar, само че на първото, ако не се лъжа. После имам в Гърция един професионален, който нямах лиценз. И не е в бокса, аз го гледах, затова не те питах за него. Да, няма го никъде. Той май пак се приключи с 20 секунди. Да, 30 секунди нокаут. 30 секунди? Да. Не мога да ме биеш, моят матч приключи за 24. Ще се постарая. Другия път го искам матча. И след това ми е реално третия боксов матч. Така? Просто питах Наско дали има с кой да се бие. Той каза, нали, че е любителски турнир, състезатели, нали, няма намерение да пуска. Обаче Денката също го е питал същото нещо, дали има с кой, нали? И той каза, да, той Станчо, това, разберете се. И то ми звъна Дени, всъщност вика, ще да играем. То беше петък за неделя ли? Да, то в събота беше кантара и в неделя беше състезанието. Да, нещо е такова и аз викам и добре, айде. И ние тренирахме си дарахме всичко от себе си, разбихме се. Разбихме се, да. Страхотно. Пожелавам ти, брат, от тук нататък само успехи, да градиш и да радваш. И твоето име, казах пак, запомнете, това име е Станислав Кунов. Това според мен е бъдещия шампион на България. Благодаря ти, брат. И не пропускайте нашия специален giveaway, който ще бъде на 500 subscribera. Остана още много малко. Напишете под този клип giveaway, последвайте ни във всички социални мрежи, Instagram, Facebook, TikTok, както и се абонирайте за нашия канал. Брат, забравяй си прашецах, брат. Брат, аз само за това идвам. Нокауткаст се излучи с съдействието на Alpha Extract, боров прашец тинктура, на фирма Стеф и Диневи, всичко за строителството, дома и градината, на Sandex Sport, разпространител на Патриот, само за достойни, на Академико, на Ballistic Cell и на Lonsdale Boxing Club София.